Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, преди да започна настоящото изказване, да пожелая успех на господин Румен Динев на новата му длъжност и да пожелая, когато приключва, да не приключва по начина, по който приключи господин Беляков. И длъжен съм да направя това уточнение в началото на настоящото изказване, защото преди години, преди още моят първи мандат като общински съветник, тези, които си спомнят, 2008 година господин Беляков дойде с преврат и с преврат се отиде. За съжаление, някой път историята си прави такива шеги с хората, с което по никакъв начин не изказвам някакви негативни чувства към него и това, което той е свършил. Точно обратното, съчувствам му, защото една машина, политическа машина, която работи по този начин, може да произвежда само и единствено един и същ продукт. Един интересен дебат започна колегата Васил Илиев с Валери Николов от Коалиция за Свищов. Господин Илиев настояваше за професионализъм при назначенията. Господин Валери Николов му опонира с здрава житейска логика, че тези неща по тия географски ширини, пък и в наш Свищов, никога не са се случвали по този начин. Припомни как е било през годините и смело заяви, че ще бъде така и занапред. За съжаление, господин Николов като че ли е прав, което не означава, че ние трябва да се примиряваме с съществуващото положение. Защото ако се примирим с съществуващото положение, от нашето присъствие в тази сграда няма да има абсолютно никакъв смисъл. Дали ще дойде време, когато професионалните качества ще бъдат определящи, не знам. Дали ще го доживеем ние това време, също не знам. Определено смея да кажа от нивото на дебата, който проведохме, че аз съм по-скоро песимист. Аз настоявах с отворено писмо до Свищовската общественост за извънредна сесия по темите за ВиК сектора и водоснабдяването. И в крайна сметка получих извънредна сесия, макар че това стана по много странен начин и със съвсем различен дневен ред от този, който смятах, че е дневния ред на проблемите на водоснабдителното дружество. За съжаление, тук не говорихме за стратегии, не говорихме за конкретни планове, какво ще се случи. Не говорихме за ангажиране на широк обществен консенсус, за това да се изправим всички заедно и да отстояваме нашите интереси, защото това, което кметицата на село Варним каза, действително е така. Какво ще се случи след края на този дебат? Какво положително ще се случи по-скоро? Не се знае. А проблемите са толкова много, а финансирането толкова малко, че се боя, че без външна помощ ние няма да можем да се оправим. От тук нататък, според мен, при това политическо разделение и начина, по който са формирани отношенията между политическите партии в Общинския съвет, е безмислено да се търси някакво най-малко общо кратно. И е време всеки да поема отговорност за своите собствени действия. Аз ще поема отговорност за това, което аз съм гласувал. Вота ми против, защото това е обяснение на отрицателен вот в крайна сметка, не е срещу личността на Румен Динев, а срещу това да нося отговорност за това, което ще се случи. Носи отговорност този, който има възможност да прокарва своите идеи и своите тези в дадено управление. Когато нямаш такава възможност, можеш да бъдеш коректив. Дали ще бъдеш разумен коректив и даваш предложения, приключвам, господин председател, дали даваш предложения, това хората ще го преценят и в крайна сметка ще видят дали в последствие ще ти дадат твоето доверие, ако решиш да го поискаш. Така че успехи на колегите от БСП и ГЕРБ, успехи на новия член на съвета на директорите. Аз ще остана като общински съветник, който ще апелира да вдигнем нивото на дебата до край.
Смятам, че колкото повече подобни изказвания има, толкова повече ще се въздържаме от това да хихикаме ехидно на тази или онази грешка или пък откровена неграмотност в нечие изказване. Благодаря ви.